Здравейте, пичове и пички! Днес ще играме, ще цъкаме Майнкрафт с самите паци, нали са? Снимай си го! Да, брат, взимам го. Аре, тия са върнат ли, бе? Май не днеска, брат. Аре, Gamers the Best, аре, значи искам да си дадеш линк към канала, да може в описанието по този клип да го сложа. Добре, става. И ти моя. И ти твоя. 3. Той вече го Давай! прави! Хора, след 20 часа Липса една главичка. Липса една главичка, чакай. в него видях го, давай, хвърляй! 3, 2. Аре, момчета, Чакай. Звънят кюката на бат ми. Абе, пускай, бе, после ще му Абе, звънят му я, бе, бат, не пускай, бе. В мене, бе. В мене, ето. Гейми, Койчо. Аре, че утре стана, бе, брат. спиритва. Няма да пускаме. Пламен, звъни му я, Пламен. Давайте! И? Аре! Две, едно. Айде, момчета, поча. Аре, Филипс! Аре, бе, Филип. Аре, Филипс! Гърмете го със стрели, аз имам Трябваше да повече вземем стрели. лукове, трябва да вземем лукове. Аз я лъквам, ама то сме преби, то ще ме преби. Няма стрели, брат. Пиче, умирал от силно. Кажи, бе. Трябва ми щит по-скоро. О, брат, ще умра като куча, брат. Някой ме би. Убийте го този ангел там горе, бе. На малко съм, който ме уби, не знам. Който му убие, ще го ебал газа. Са бой? Дайте ми стели, бе. Усещам как жълтата точка врача ме достигне. Давайте! Слизай, Бокук, слизай. Тони, а телепортирай бат ми, бе. Ей сега. Не! На малко съм. Айде! Абе, много е, Айде! Как се взе? Имам уида роза. Имам уида роза. Дайте! кой покът има уида роза, бе? Аз! Виждате ли? Значи, момчета, вижте сега какво правим. Какво правим? Правим си бикън и го слагаме в центъра на стона. Ама не бе, дай да правя панелката, защото там са всички. Добре, момчета, връщам се след малко и спирам записа на пауза, защото съм генгстър шитбор. Сашо, ако мислиш ти нещо тук направо, не знам, брат. Ето нищо. Да, то не само нищо не ставаше. Ще стане ни идеи, ще потопи. Еми, ако ме предизвикат, ще го направя. Да го имате предвид. Ако ме Ради, дозат. ще идваш ли... Ще идваш Още ли не в снимаш, това? още не снимаш. Не, вече не снимам. Аз снимам още. Само ти дед го бием, брат, само ти питам. Амаш! Багнах са! Еми, ще отиваме да сварваме някакви снимки. Брат, в момента в сервер сме толкова близко да се почнем да създаваме държава. Да ме убиваш, Тони, да ме убиваш. Първата студена война, хайде. Не! Сашо, брат, какво правиш, бе? Давай, Сашо, какво правиш, бе? Чики, да, чики. Той те става, пред компютъра става чики, те. Абе, съгласен ти да създадем държава? Онорейт, фак. Брат, имам някакво чувство, че... Сервер може, ама то сервер няма смисъл. Момчета, имам някакво чувство, че животната точка ме зове. Как се бусна пишката, бе, брат? Аз колите за селитата и се бусна пишката. Стига, Палка, разкажи им каква държава управляваш. О, брат, Гея, управляваше една държава, дето беше минимум 20 човека в нея. Бах си държава, защото и село. Държава. Аз моля бъда в... дори Не, сервер в Майнкрафт. в Нигерия, може да бъда. Село Тун... как беше твоето, бе? Австралийско... О, да, Гоево. Беше първо в Трийско кралство, но поначално си беше Валхала. Аз преди Вардара. Аз преди... Империя Между Вардара, Империя Вардара. Хора, между другото, аз преди нещо, което бях завладял. Е. Ево да, Гоево. Момчета, само да питам къде беше експо фермата.
Има за зомбите, деца, има... Вземи за мен има. Момчета, това, момичета и момчета, това ще всичко от мен. Чао.